Добър вечер, уважаеми зрители! Вие гледате емисията новини на кабелна телевизия Странджа. Град Болярово отпразнува по подобаващ начин възобновения си празник на Димитров ден. За трети пореден път град Болярово отпразнува възобновения си празник на Димитров ден 26 октомври. Празнична литургия събра домакини и гости в обновения храм Свети Димитър в града, който бе отслужен за здраве и благоденствие на жителите на община Болярово. С празнично шествие до централната градска част бе отнесена иконата на Свети Димитър, която бе поставена на сцената в празничния ден. За боляровци бе организирано кулинарно шоу от Ути Бачваров, който приготви боляровски кебаб с 100 кг свинско месо, 30 кг гъби, сухи чушки, 50 кг лук и прас, 20 литра вино и много моркови и магданоз. Вкусното ястие бе разпределено в 600-700 порции и раздадено на присъстващите. Ути Бачваров разказа, че често посещава този край и има много приятели, с които ходи на лов и на палатка край язовир Малко Шарково. Известният кулинар пожела на всички приятен празник и Свети Димитър да бди и да пази боляровци. Официални гости на празничния ден бяха народните представители Атанас Мерджанов и Кирчо Карагьозов, Николай Пенев, областен управител на Ямбол, професор Върляков от Регионална асоциация на общините Тракия, господин Киров от Общински съвет Бургас, доктор Диманов, изпълнителен директор на многопрофилна болница за активно лечение Свети Пантелеймон, град Ямбол, инженер Радев, началник на ВИК Ямбол, Георги Георгиев, кмет на община Тунджа, генерал Ненов, главнокомандващ сухопътни войски, Яна Ангелова, председател на районен съд Елхово, господин Николов, началник на районно полицейско управление Елхово, господин Тенев, началник на районна служба пожарна безопасност и защита на населението Елхово и други. Поздравителни адреси по случай празника бяха получени от кметовете на общините Стралджа, Тополовград, Средец, Първомай, Тунджа, от Синдиката на българските учители, от Регионална асоциация на общините Тракия, от Национален статистически институт и други. В приветствието си към присъстващите господин Христов подчерта за значимите проекти в общината. Благодари на спонсорите, благодарение на които се осъществи празника и поздрави своите съграждани по случай празничния ден. Господин Христов, с какво може да се похвали община Болярово в днешния празничен ден? За трета година, поредна година, ние възобновихме празника на града Димитров ден и аз съм изключително щастлив и доволен, че в днешния празник ние ще има възможност какво да отчетем, защото през последната година се случиха доста неща на територията на нашия град. Успешно работим по много от европейските проекти, като най-голям в момента започва изпълнението на подмяната на водопроводната мрежа. 14 км водопровод ще бъде подменен в целия град. Приключи проект за почистването корито на река Поповска на входа на града и там стана едно изключително приятно място. Почти е финализиран проекта и с изпълнението на строителните работи по градския стадион, който от следващата година ще може футболния отбор спокойно да ползва. Текат и редица проекти по отношение на социалните дейности, най-вече в областта на домашен помощник, които дават възможност на възрастните хора да ползват услугата и да се чувстват по-удобно и да живеят по-спокойно. В момента текат процедурите и може би така съвсем скоро ще бъде финализиран и проекта за избор на изпълнител за централна градска част. Така че надявам се следващата година и на следващия празник Болярово да има един хубав и модерен център. Една дълго очаквана мечта за нашия град – възстановяване и възобновяване и довършване на читалището, което е в центъра на града от преди 89-та година, така аз го сварих, когато станах кмет през 95-та година. В момента е одобрен този проект по програмата България – Турция – трансгранично сътрудничество. 400 000 лева са парите, които ще бъдат използвани и надявам се до нова година също да има изпълнител и да започне изпълнението на този проект. Така че до година, ако времето е хубаво, ще бъдем отвън, ако е лошо, надявам се и в обновената читалищна сграда. Има, разбира се, редица малки проекти, които текат по така наречените меки мерки. Един от тях е за възстановяване на старата митница на Странджа, чийто проект ще приключи в края на
годината и по чийто проект в следващия планов период ще се търси реализация и финансиране за изграждането на този път. По-добре е, че там водеща е турската страна, община Ковчас от Република Турция. Така че работим още по редица, нали, по-малки проекти, но смятам, че има с какво да се похвалим. Изключително икономиката на нашия град основно е съсредоточена в селско стопанство, като хората, които работят в този отрасъл, с всяка изминала година обновяват и модернизират своята техника и произвеждат много по-качествена продукция. Работят успешно и двата цеха на територията на града. През тази година беше основно модернизирана технологичната линия на месопреработвателното предприятие Странджа и там сега качеството на произвежданите деликатеси е много по-високо. Успешно, разбира се, работи и цеха за производство на митли. По отношение на услугите, които общинската администрация предоставя на всички граждани, аз смятам, че започнахме изграждане на нов информационен център в съседство до сега съществуваща общинска сграда и хората на първия етаж ще могат да получават всички услуги комплексно, нещо, което и в малките общини трябва да го има, защото това е едно необходимо условие, хората да получават по-качествени административни услуги. Аз използвам възможността още веднъж да честитя празника на всички мои съграждани. Днес очакваме много гости. Опитали сме да направим празника по-разнообразен, по-колоритен с мероприятията, които организираме и през дена, с участието на Ути Бачваров, до вечера с участието на наша фолк певица Мария Петрова, след нея Славка Калчева, тържествена заря. Всичко това ще допринесе малко така да повдигнем духа и тонуса на хората, които живеят в края на държавата на границата. Честит празник на всички мои съграждани и на всички гости, които са дошли в нашия малък, уютен и празничен град. Поздравления към присъстващите отправиха областния управител на област Ямбол Николай Пенев, председателя на църковното настоятелство, както и народния представител Атанас Мерджанов. Господин Мерджанов, често идвате в град Болярово. Какво е виждането ви за развитието на общината през последните години? Първо искам да честитя празника на боляровци. Днес е Свети Димитър, общинския празник. Искам да пожелая много здраве, много устойчивост, много надежда на всички боляровци. Смятам, че община Болярово се развива с много устойчиви и стабилни темпове. Независимо от кризисната ситуация, в която се намира страната, Европа, тук има много стабилно ръководство и екипа на кмета и общинските съветници, които не допуснаха някакво разколебаване, най-общо казано, в политиката. Съумяват да поддържат един много добър ред, успяват да се включат в усвояването на европейските средства с много проекти и сега, като идвах насам, видях с удоволствие, че коритото на реката е подредено, което прави много приятно и силно впечатление. Смятам, че Болярово, независимо от малкото население, с което е налично тук, успява да се справя с трудностите. След като намира сили и настроение за такъв хубав празник, значи всичко е наред. Не се опразва. За доброто настроение на присъстващите в празничния ден се погрижиха танцови състави от Болярово, Ямбол и от Турция. А на празничната сцена вечерта концерт представиха фолк-звездата Мария Петрова и Славка Калчева. По традиция на първия понеделник след Димитров ден се организира курбан за здраве в параклиса Свети Георги Победоносец край село Пчела. Курбан за здраве и плодородие бе раздаден днес в село Пчела. Днешният 28 октомври е празник за селото, тъй като по стара традиция на първия понеделник след Димитров ден, наричан още и чист понеделник, се чества празникът на селото. Този ден е избран още от стари времена, за да може след тежката селско-стопанска работа и малко преди започване на есенната сеитба, хората да се съберат и да се повеселят за здравето на всички. Легендата разказва как Свети Георги е получил кон като знак на благодарност от турчина, при който е бил чирак. Мястото, на което Свети Георги се е качил на коня си, е отбелязан с бял камък в параклиса. За празника всеки направи дарения според възможностите си. Молебен за здраве извършиха отец Николай Станчев и отец Николай Клюнков, които благословиха храната, водата и всички присъстващи. За чудотворството
чудотворната сила на Параклиса свидетелства изцелението на болна жена, която е пренощувала в него и на сутринта е била излекувана. Какво ще пожелаете на жителите на село Пчела по случай празничния ден? Първо искам да пожелая на всички много здрави и много успехи и една традиция устояла на времето, ни е събра отново. Както знаем и винаги, първият понеделник на Димитров ден и един тачен празник за всички жители и гости на село Пчела. На този ден се събираме да почетем паметта на Свети Георги. Това е Параклис още от турско време и наистина през традицията устояла на времето всяка година, независимо от времето, дъжд, слънце, вятър, ние събираме и почитаме този празник. Крайна сметка тази година времето е хубаво, надявам се повече хора да се събират. Пожелавам на всички още веднъж много здрави, много успехи и в крайна сметка нека Господ бъде виден с нас и не закриля всички. Да сме живи и здрави, жители на Пчела, гости на Пчела и всички, най-важното и България, да и все така да върви напред, да устояваме на кризата, в крайна сметка, живи и здрави! Гости на Георги Хаджиев, кмет на село Пчела, бяха жители и гости от съседни села. Разширен репортаж от събитието очаквайте утре по кабелна телевизия Странджа от 17.40 часа, както и в сайта ни elhovo.tv. Българскому народу, нашо противния, даруяй, и мое охраняй. Вчера се проведе църковно обновяване на храм Свети Георги в село Мелница. Разширен репортаж от мероприятието очаквайте утре от 18 часа по кабелна телевизия Странджа, както и в сайта ни elhovo.tv. На 27 октомври тази година отец Николай Клюнков и отец Николай Станчев от Елхово осветиха обновения храм Свети Георги в село Мелница в община Елхово. Храмът Свети Георги в село Мелница е един от няколкото одобрени и изпълнени проекти на Държавен фонд земеделие в община Елхово по мярка 322 – обновяване и развитие на населените места от Програмата за развитие на селските райони. Благодарение на тази програма още през минала година и в началото на 2013 година бяха обновени храмовете в град Елхово и в селата Мелница, Маломирово, Добрич, Пчела и Малък манастир. Извършените ремонтни дейности включваха ремонт на покривни конструкции и обшивки, фасадни работи, интериорни подобрения, дърводелски работи, подмяна на електроинсталация, боядисване, укрепване, подобрения в отоплителната и вентилационна система, подмяна на водопровода и канализацията, както и поставяне на настилки и благоустрояване на пространствата около тях. Деца от град Елхово се включиха в организирания еднодневен екопоход от ученически спортен клуб Елхово 2008. За поредна година ръководството на ученически спортен клуб Елхово 2008 организира еднодневен екопоход на деца от град Елхово. Ученически спортен клуб е създаден като сдружение с нестопанска цел за извършване на дейности в обществена полза през 2008 година. Част от дейностите на клуба са еднодневните екопоходи, които организира през годината. Този път дестинацията бе до популярните тракийски слънца край село Мелница. Децата имаха възможност да се насладят и на хубавото и приятно време за края на месец октомври. Около 30 деца, ентусиасти и любители на природата, точно на връх Димитров ден, взеха участие в туристическата проява. След краткия преход до скалните рисунки, децата посетиха и хижа Старият мост, където край запаления огън младите туристи показаха своите знания, както и бързина в организираните от клуба игри. Усмихнати и пълни с чудесни преживявания, децата-участници в похода получиха вкусна храна и напитки, както и предметни награди, които за пореден път бяха осигурени от ръководството на община Елхово. Общинска администрация направи възможен този поход и с организирането на транспорта за младите природолюбители.
С 7 медала се завърна от участието си на международния турнир по борба в Одрин, спортен клуб по борба Стефан Караджа, град Елхово. Отборът на спортен клуб по борба Стефан Караджа, град Елхово, взе участие в турнир по борба Свободен стил за деца 11-13 години и момчета 14-15 години, който се проведе на 26 октомври в град Одрин, Република Турция. Турнирът е традиционен и тази година бе неговото 29-то издание, като повод за провеждането му е годишнината от основаването на Република Турция. В турнира са участвали отбори от няколко турски града и от град Елхово, Република България. За първи път се кани отбор от чужбина, като тази оказана чест се падна на борците от нашия град. Поканата за участие в турнира е отправена от Хабил Кара, треньор на националния отбор по свободна борба за жени на Република Турция и старши треньор на школата по борба в град Одрин. Хабил Кара е възпитаник на Варненската школа по борба, роден е в България и е племенник на олимпийския ни шампион Исмаил Абилов. Успехите на борците от Елховския клуб не са случайни. Те са плод на задружния труд и взаимодействие на всички, които обичат спорта и борбата в Елхово. За да подкрепят нашите борци в град Одрин, бяха пристигнали почти всички от актива на клуба. Стоян Гендов, заместник-председател на клуба, Тодор Методиев, председател на контролния съвет, членове на управителния съвет Тодор Пенев, Стоян Петров, Димитър Вълков, Георги и Петко Сара Костови, Стоян Събев, бивш треньор по борба на град Елхово. Нашите борци се отплатиха за положените грижи и усилия с отлично представене. При децата Атанас Георгиев в категория 27 кг се окичи с златен медал, Димитър Иванов в категория 32 кг спечели сребърен медал, а Станислав Ангелов в категория 35 кг бронзов медал. Най-малкият Красен Стайков в категория 35 кг за петото място. В групата на момчетата нашите борци се представиха отлично, като класирането им надхвърли предварителните очаквания на треньора и клубния състав. Ненапълно възстановилия се от контузията в коляното Ташко Тодоров, категория 59 кг, направо помете всички свои съперници. Три победи с туш още в първата минута в проведените схватки, похвали се треньорът Александър Петков. Приятна изненада бе първото място и златния медал, завоюван от Георги Сара Костов, категория 85 кг. След две убедителни победи в предварителните кръгове, на финала Георги срещна изключително силния съперник от отбора на град Одрин. След като съперникът водеше в резултата, нашият състезател прояви мъжество и воля, като 30 секунди преди края на срещата успя да хвърли преден суплес съперника си и с това спечели победата в финала. Добро впечатление оставиха Стоян Стоянов в категория 38 кг и Петър Колев в категория 53 кг, които завоюваха сребърни медали. Илия Митев в категория 42 кг и Хюсеин Николов в категория 47 кг загубиха в спора за бронзовите медали и останаха на пето място. В крайното комплексно отборно класиране борците от Елхово спечелиха купа за третото си място, която ще украси витрината на клуба. В края на емисията чуйте и прогнозата на синоптиците за времето утре. Времето във вторник ще остане без съществена промяна. От утре отново ще започнат да се образуват утренни мъгли, а температурите в тези райони ще остават по-ниски. Максималните дневни температури ще бъдат около 25 градуса. С това емисията ни завършва, уважаеми зрители. Разделяме се с пожелания за приятна и спокойна вечер.